Здравейте, приятели! Тук сега една госпожа има поръчка за два броя, друга една за един брой, друга една за два броя. Има поръчка за капсули с хиалуронова киселина. И в момента, докато тя се избира, аз правя видео, защото се избира и други продукти. Тук е моят магазин, е точно от към шосето, е така, вижте. Показвам къде точно се намира моя магазин. Ето тук има много други добавки. Капсулите с хиалуронова киселина са 120 броя и те може да се пият по едно на ден. Затова, мили приятели, може да поръчате на телефон 0889-89-3098. Моля се, Елана, сам да си ми предоучите. Просто аз като правя видео, може ли насам? Няма да те записвам. Проваляш ми видеото, ела тук сега, аз не мога. Хората чуват от цял свят, че се нарушава сега видеото. Моля ти се, ела тук. Боже Господи, извинявайте, хора, получи се така, че аз не мога да съм с гръб към госпожата. Моля ти се, Елана, сам няма да те записвам, просто искам да си записвам това, което правя. Сега къде да ходя с капсулите на там? Аз трябва да си ми пред очите, аз не мога така магазина да ми е оставен, без да имам видимост. Просто трябва да имам видимост. Боже Господи, наруши ми се и провали ми се видеото. Абе, аз само тези си ги снимам тук, бе, не тебе, бе. Не тебе, бе, човек, бе. Ти не ме разбра, само... Даже е там да идеш, аз само тех си снимам. Така. За скованост в ставите, за болки, за коса, кожа и ногти. Наруши се видеото, приятели, ще направя ново. Защото докато госпожата разбере, че аз не мога да съм в гръб към нея, защото това е голям магазин, молът на Диди и е пълно с продукти и аз не мога да имам човек зад гърба и да не виждам какво се случва. Защото всичко, както виждате, богат избор и е голям магазин с много продукти. Затова изчаках да излезе, за да може, нали, да си направя видеото с продуктите. И в момента ще направя това видео. Ето, има продукти много от